четем на нашата баба. Пише доктор Куче. С пожелание за здрави бебета, здраве на целия колектив и много късмет. Според обичая се измиват ръцете на акушер-гинеколога, който пожелава челядта да се множи, както се разпръскват капките от ръцете. Кметът Пламен Стоилов дари началникът на отделението по гинекология Георги Хупчев, а също майката на първото бебе проплакало през 2014 година в Русе. Малката Дарина се е появила на бял свят на 1 януари в 8 часа и 25 минути. Много съм щастлива, че си имам такова дете. Въпреки добрите условия, които предлага новата сграда на акушеро-гинекологичния комплекс, статистиката показва, че през миналата година са родени с 48 бебета по-малко спрямо 2012 година. От тях повечето са момчета, 852, и са 117 по-малко момиченца. 34 са били близнаците, а тризнаци са се родили в едно русенско семейство. Голям обществен интерес предизвика и раждането на четиризнаците. Детската смъртност е по-ниска от средната за страната. Най-младата родилка е била на 14 години. Любопитен е фактът, че 51-годишна русенка очаква близнаци. Това е вторият случай на възрастна родилка в край Дунавския град, след този с 63-годишна доктор Красимира Димитрова, която роди две момиченца на 5 май 2010 година. Жената е заченала инвитро и до 2-3 седмици очаква първите си рожби. Колкото са капките в легена, толкова да са бебета. В Медицинския център за репродуктивно здраве също отбелязаха тържествено деня на родилната помощ. Екипът на доктор Александър Кунев бе поздравен лично от председателя на Общинския съвет, професор Пенчев, който окачестви работата на медиците като свещено действие. Точно като подарък за празника е дошло и първото бебе за клиниката, родило се вчера сутринта след успешна инвитро процедура. За тези почти 2 години и половина през центъра са минали почти 25 000 пациенти. За 2013-та са минали 11 600 пациенти, от които това е ръст почти 37%. Бременните са станали 2300, а репродуктивните двойки са 526. Имаме ръст от 42%. С новото оборудване на клиниката вече може да се съхранява и генетичен материал. Целта е да се затвори цикълът между стерилитет, забременяване, женска консултация и раждане. От клиниката се надяват през настоящата година да помогнат на десетки русенски семейства с репродуктивни проблеми да се здобият с рожба.